10 февруари. Новата седмица и новата ни задача. Гледаме на света с други очи, гледаме на календара с други очи. Знаете, вероятно, аз съм Ясен Николов и много други неща. И да, това е оракула на силата. Поредицата, в която използваме лещите, цветните лещи на планетарните числа и съответно разглеждаме живота. По нов начин, мислим по нов начин, анализираме по нов начин, преработваме информация, събития по нов начин и разбира се, се възползваме от възможностите, които календара ни дава и сякаш не е календара, но самия живот и нашето умение да използваме тези различни перспективи. Фокус. Кое е на фокус? Знаете, последните две седмици, може би, активно работим по най-различни кръгчета, диаграми. Много деликатна работа, простичка, смислена работа. Някои от вас забелязват, че се оказва доста трудно да живееш лесно, доста трудно да мислиш по лесен начин и всъщност да упростиш мисленето си не е толкова естествено за нас. На английски термините, които аз използвам в класовете ни по мислене е primitive or basic thinking, fundamental thinking, simple thinking, просто фундаментално мислене, изчистено мислене. Да махнеш излишното не е никак лесно. Стрип. Просто да свалиш тези излишни кожи и съответно излишни черупки, люспи, както искате. Включително лещи. Ние имаме склонността да интерпретираме по някакъв навичен начин реалността, но тя е много по-различна. Особено ако започнем да изключваме тези слоеве, за които сме осъзнати или почваме да ставаме осъзнати, когато почваме да изчистваме зрението си и да гледаме просто на нещата, се оказва, че много това, което си мислим, че е така, далеч не е така. Правилно възприятие, правилно изразяване и правилно възприятие, коректно изразяване е един от термините в школата, в която се обучавам последните 17 години и на която по някакъв начин съм и представител, т.е. аз съм възпитаник на тази Alma Mater. Тя е доста древна, бих казал. Но някои от вас са по-запознати, други не. По-важното е, че сякаш една част от нас не иска да си остави старото мнение. Това ми прави впечатление и на живо, и съответно тези от вас, които общувам дистанционно. Нас ни устройва да продължаваме с философията си и с перспективата си. Тази, която най-дълго време сме промотирали или ни е била промотиране, сякаш ще загубим част от себе си. Вероятно сме прави, но Хайде да опитаме още. Хайде да не се отказваме. И да се придържаме наистина към това опрощаващо и опростяващо мислене. Играта на думи не е случайна. Ще се окаже, че ако махнем излишното или ако махнем това, което е добавено без да е необходимо, без да е уговорено също и без другите да са съгласни, ако го махнем, ще има по-малко сръдни помежду ни, по-малко нараняване и най-вероятно наистина ще се движим по-лесно. Ще бъдем по-обективни, по-непривързани. И ако и едната и другата страна, например, в един диалог или в едно отношение, са по-обективни, по-непривързани, мисля, че всички ще живеем по-лесно. Поне тези двамата ще живеят по-лесно, а от това, което знам, двама души, когато се карат, всички страдат около тях. Ако не от друго, поне от лоша атмосфера, от лоши вибрации, нали? Защото ако те се бият или се сбият с всички околни, например във войните, както е, наистина нещата стават много, много гадни. Знаете, международни войни или пък граждански войни между особици и сблъсъци. Всъщност, не се опитам да профанирам темата, но при семейните скандали и при приятелските сбиванията между съученици и колеги. Нали? Лесно е да пострадаш, ако си наоколо. Дори ако се опиташ да ги разтървеш, можеш да отнесеш някой. Не знам, юмрук или крак.
това, което знаем, дори да е само хората да се обиждат на глас, на никой не му е приятно. Има нещо много неприятно в това да слушаш обидни думи. Ние всички доста така се потискаме, когато нещо подобно се случва. То не ни се случва пряко, но сякаш непряко се чувстваме заплашени. И дори не само заплашени, ние се чувстваме основателно изплашени. И някаква част сякаш от света ни вече е съборен. Сякаш вече нещо му се е случило. Няма да случи нещо те първа. Сякаш вече е пострадал света ни. И действително тази деструктивна роля редовно ни се отразява и ние се превръщаме в доста наплашени, доста забарикадирани хора. Опитваме се да не участваме, но пък конфликти има. Опитваме се да не чуваме, но няма как. Опитваме се да не виждаме, но пак няма как. Опитваме се да не усещаме, но няма как. И така, колкото и да се правиш, ти си доста чувствителен и малко или много поемаш от всичко това. Връщайки се на обективността, когато обективираш и когато махнеш излишните субективни подслучаи, съответно субективните си настройки и тенденции, когато започнеш да ги изолираш, изведнъж нещата стават много по-прости и сякаш ставаме по-безвредни. И индивидуално. И във всяка една двойка, всяка една отношение, било то приятелско или колегиално, между непознати включително. И днес имах няколко избора. Всичките са свързани с кръгчета, вътрешни и външни кръгчета. И първоначално исках да говорим за черупките и после си казвам, добре, черупките ще ги оставим за после. Черупка като черупка на яйце или черупка на орех или черупка на някаква ядка. Но нека да бъде прожектора. Прожектора е важен във връзка с зрението. Мислих си, защо не се разбираме? Знаете, наскоро публикувах материал по темата. Но защо не се разбираме? Един от отговорите, защо не се разбираме? Защото просто някои неща ги държим далеч от зрителното си поле. Има някакво поле, в което сякаш се съсредоточаваме зрението си, наблюдаваме го, но всичко друго остава вън от така нареченото полезрение. Така че темата е полезрението и неразбирането ни един на друг идва точно от това, че другия човек сякаш остава вън от нашето полезрение. В полезрението ни има нещо, но естествено ние сме властелините на собственото си полезрение, често другия остава там. Или ако ни нарани, или ако не ни е удобен, ние го изключваме веднага от полезрението си и да се оправя. Малко по-нависоко ниво, което осветяваш, това можеш да наблюдаваш, което не е осветено, много трудно можеш, нали? Да наблюдаваш и затова да осветяваш внимателно е съществено. Темата за прожектора или светлото петно, осветеното от прожектора петно. Това ми е картината в главата и съм си скицирал и на тетрадките. И ако рисувах освен прожектори, рисувах и очи, очите също имат един такъв конус. И съответно ние можем да държим този конус с тесен радиус или с тесен диаметър. Може да е много малък периметър на нашето наблюдение, но от нас зависи дали да го разширим. Вярно е, става просто за упражнение. Но ето, числата са за това също. Числата ни помагат да разширим полезрението си. Да, две или три от тези числа са наши порождения. И в този смисъл те са ни сякаш по-близки. И от едното постепенно започваме да се интересуваме от съседното или от близки теми. Това пък е нещо, което аз използвам, че покрай една тема, която ни е близка или ни засяга, можем да насочим вниманието си или да решим вниманието си към още няколко. И да, на екзалтирано или на по-високо ниво, на по-високо октавно ниво, можем даже да кажем, въпреки че това е термин по-скоро изваден от определени обучителни материали и занятия на някои школи, но на по-високо ниво това е темата за свидетелството и това пък е още една от темите, към които искам да насоча вниманието ви. Да насочите прожектора си и вниманието си към онова, което вече е факт в живота ви. И да използвате отново онова, което
сте постигнали, това ще промени гледната ви точка. А когато си дадете сметка, че много от нещата, които тръгвате да търсите или те първо планирате да търсите, вече сте ги намерили. И това е едно много специално осветяване на живота, което пак сякаш остава пренебрегнато и толкова е модерно да тичаме след бъдещето и толкова е модерно да бъдем актуални според чужди програми, че ние не гледаме какво сме постигнали. И ви моля да насочите вниманието си отново и да осветите тази част от живота ви, която е доказателството, че вече сте постигнали много успехи и много ваши желания вече са факт. И вместо да осложнявате нещата те първа, аз също, просто да разгледате какво имате на разположение, с какво вече сте се здобили и някак си да си запазите силите по-скоро за утвърждаване, отколкото за препускане сред други препускащи след вятъра. Някъде там вятър на бъдещето. Нещо ще стане, нещо ще се промени аз, нещо ще постигна. А всъщност много неща вече са. И да, поколенията се карат, поколенията се припират постоянно. Защо се карат? Една от причините е наистина детайлите, с които поколенията се занимават. Сякаш ние насочваме на всеки 10 години, всяко едно поколение насочва вниманието си към нещо, което му се струва, че е важно, и другото му се струва, че не е важно. И вероятно всяко поколение си има основанията да наблюдава едно, а друго да наблюдава, но когато всеки си държи надалеч зрителния гъл, когато не гледаме към общите неща, е малко трудно да се разберем. Ето това пак е обективност. Сякаш отказваме да бъдем обективни, но пък какво става? По-младите от нас, те казват ми, както вие не ни гледате и ние няма да ви гледаме откъде на къде, нали? Вие си настоявате на вашето, ние пък не искаме да гледаме това, дето вие гледате, искаме да гледаме нещо друго. И в буквален и в преносен смисъл, не е ли така? Помислете по това и някакси сякаш си затваряме сетивата, обидени, ставаме безсърдечни и жестоки, брониране се, барикадираме се, очерупчваме се. Сякаш издигаме изкуствени нови бариери, нови прегради пред възможността и способността ни да осветяваме и полето на другия, не само своето. И да, това е емпатия, това е симпатия, това е състрадание. Естествено, много можем да говорим за това. Хайде още веднъж, темите ни. Зрителна перспектива, полезрение, осветен кръг от вниманието ни, кръгчета. Мислете кръгово, мислете с диаграми, вижте ни канала, имаме много хубави кратки обучения относително, някои са по-дълги, но точно за тези кръгове и използвайте тези кръгове. Използвайте тези кръгове, за да разсъждавате и за да си схематизирате някои неща в живота. Наистина ще ви помогнат. Сигурен съм и ще ви обогатят и вас, и околните. Когато използвате един и същи модел, ще ви е по-лесно. Ето, дори това, да превърнете света си в модел или ежедневието си, това е много... Да, прост модел, упростен модел, но става. И после казахме следващото ниво на наблюдение, това, което вече имаме, да свидетелстваме, че вече сме го постигнали. Някога сме го искали, сега вече е факт. Добре? Това е оракула за седмицата и сега ще изчета числата. Някои от тези числа ги имате в рождената си карта, числото на душата, числото на съдбата са там. Слушайте за числата, които отговарят на вашите числа, особено числото на съдбата. Ако сте забравили какво е числото на съдбата или как се изчислява, вижте материали в YouTube за числото на съдбата и предназначението, мисията. За да можете да живеете мисията си и тази седмица успешно, не да се отдалечавате и да се разсеявате с дреболи. 1727, това са днешните числа. И обърнете внимание, едното и нулата, аза или окото, аза, the eye, даже единицата се пише като eye, нали? Аз и кръга, кръга, който аза наблюдава. Колко неща можем да си кажем за единицата и нулите? Програмирането също, да? Утре, вторник, двойка, осмица и деветка. Срядата, тройка, деветка и петица. Четвъртък, това е 4, 1 и 3. Петък, 5, 2 и 6. Събота, 6, 3 и 8. Неделята, 7, 4, 1, 4. Това са числата. Този месец работим с шестицата. Вече сме във втората декада, от днес започва. Аз и ти, всеки има... сякаш прожектор, всеки от нас има поглед да насочим и прожекторите си, и погледите си към това общо място, което засяга и нас двамата, и ти, и аз.
Освен да ги наблюдаваме и да ги осветяваме, нека да ги обсъждаме. И това става вече нашия кръг. Нашия кръг на наблюдение, нашия кръг на обсъждане. И да, аз ще знам за твоите проблеми, ти за моите. И заедно ще обсъждаме проблемите като нашия, не само като мои или твои, защото сме ги споделили. Сигурен съм, че заедно можем да намерим и много повече решения. Това е да не ви ангажирам или губя повече времето. Имайте много-много успешна седмица. Пак казвам, разгледайте най-новите ни материали в последния месец. Имаме доста неща, които така ще ви помогнат. Зрели материали, все пак актуални към 2020. Може би, знаете, може би не, но доста от материалите ни са още от 2011 година. Така че някои от старите ни материали могат да бъдат разбрани по-добре. В крайна сметка и ние се развиваме, и ние еволюираме. Нещата ще стават наистина, надявам се, по-адекватни и на вашия свят, и на нашия свят. Взаимно ще можем да насочим погледа си на това ниво на развитие, на този стадий, на който сме. Много успешна седмица още веднъж. Настройте внимателно зрението си. Бъдете по-щедри в наблюдението и осветяването. Хайде, продължаваме.